Здравейте, приятели, здравейте, мили хора, мили приятели, защото аз се включвам за пореден път, тъй като непрекъснато пращам тези продукти на фирма Балевски и Киров ООД от завода, от Трявна директно идва, от пречистени плантации идват продуктите, които се приготвят в завода на компания Балевски и Киров. Българска LMM компания, мрежови бизнес може да се прави, но може да се яде шипков мармалад, шипкови продукти, има различни. Да си купите примерно само бурканчето с шипков мармалад, ако искате, може. Може да си купите и да си направите вместо едно бурканче, 4 бурканчета шипков мармолад излизат от сухата смес. Има хранителни добавки, суха шипка билка, суха люспа, брашно има и стават страхотни палчинки, вече ги опитах. Кифлички съседката прави, защото си купува постоянно от шипковото брашно. Шипков чай, вместо да си вземе човек малката разфасовка от шипковия чай за 80 дози, предпочита да си вземе от голямата разфасовка, която е 160 дози. Сега даже отивам да пращам едно шипково брашно в Еконт. Ето, съм приготвила голямата разфасовка, тъй като хората предпочитат да си го купат и да се радват на продуктите. Телефона ми е 0889-89-30-98. Аз съм едноличен търговец, ета Димитринка Благоева. Намирам се в град Лом, на общинския пазар, точно до входа на общинския пазар ми е офиса и магазина. Заповядайте при мен или се обадете за поръчка. Мой електронен магазин е dimitrinkalom777.com. И там също може да посетите и в YouTube Димитринка Благоева. Моите видеа там са качени. Правя там директни видеа и ви очаквам, приятели. Това беше едно кратко мое включване, тъй като аз искам да ви запозная с тези красиви български биопродукти, които могат да ви се прииска да ги имате и да си пиете шипково чайче и да ядете шипков мармолад. Сега ще обърна да видите отдолу на ново продуктите. Ето, на Балевски и Киров. И сега имам даже подготвени бурканчетата, които са опаковани в мека опаковка, да не се щупат, в кашончето, които са в момента получени. И сега отивам да ги занеса, за да ги изпратя на адрес. По Еконт изпращам в други населени места, а в град Лом или тук на място, или пращам мъжа ми да ги занесе на посочения от вас адрес. Затова, мили приятели, не пропускайте шанса да си закупите страхотните продукти на компания Балевски и Киров ООД, град Трявна. Е завода, плантациите са пречистени, има сертификати за всички тези продукти. Като влезете примерно в сайта, ще видите, че всички продукти си имат сертификат. Благодаря ви, обичам ви, приятели, бъдете здрави, очаквайте моето скоро включване.